Значи има една много такава ограничена група от хора, които наистина вярват, че ако не се промени нещо много радикално в човешката цивилизация, ние ще катастрофираме заради, нали, изменение на климата, което ще се случи много бързо и така нататък. Има хора, които го вярват. Това наистина. Сега, много по-голямата група хора е тези, които използват вярата им на тия хора, нали, по някакъв начин, за да налагат политики, нали, и да печелят това. Но е факт, че има хора, които вярват в това. Сега, колко трябва да си сбъркан, за да вярваш в някакви такива неща, вече е друг въпрос. Но, как да кажа, в България, помните ли имаше едно движение, какво беше, петът си някакви Fridays for the Future, не? Да, петът си за бъдещето нещо, на Грета Тунберг. Те събираха, имаше, той беше 2019, ако не се лъжа, обикаляха големите градове в Западна Европа, се събираха сумати деца там да обикалят по улиците и да искат ние възрастните да спрем да нещо работим. Да спрете. Нещо, каквото правите там, да спасим планетата. Спрете, за да спасим планетата. В София се организира такова нещо и на мен беше много интересно да отида да видя кой ще се яви там. Знаеш колко човека имаше? 8. Цели 8?